господа, ха-ха. Между куплетите няма да чуете 16 нормални изречения. Също думите ми няма да бъдат цитат от Библията, а ще звучат нещо такова. Духът ми не умира, само на високото се извисява. Ей! Седем самодини раните ми да опяват. Ей! Приятелката ти обича да започва с закуска, какво да правя. Ей! Шо не я научи, само твоето легло да става. Ей! Идвам много отдалече, минах много от високо. Пратих ти вода, защото знам е много жега на полето. Чуда се отде да почна, викам, ае давай към морето. А ти ова се караш и говориш на шишето. Ей, шо бе пич, караш ме да се повтарям, I'm the illest. Питаш как го правя, аз ти кажа, mind your goddamn business. Ей, поета ми вика, много ти отиваш, що не си модел, защото мила моя малкия назаем, аз не съм го взел. Ей, кой от вас рапета римите ми пак е взел? Мислиш, че си много модерен, стая брада кът козел. Ей, инфлуенсър си, когато научиш на правия път децата. Ако не можеш, скри си дъщерята, питай как да стане това, колумбиеца и мглата. Ей, рапъри, които промотират смърт и престъпление с устата. Фани един би и останалите с лопата по главата. Ей! Духът ми не умира, само на високото се извисява. Ей! Седем самодини раните ми да опяват. Ей! Приятелката ти обича да започва с закуска, какво да правя. Ей! Шо не я научи, само твоето легло да става. Ей! Кой ти каза, че си птица без крила ли ти летиш? Що се заблуждаваш, по-добре като хлю да пълзиш? Или си добре, или не вменяем по рождение. Ако не можеш да си го представиш, имаш плитко въображение. Мозъчна корозия или просто отклонение. Извинявай, ако съм те обидил, това е само изпълнение. Ей! Са те водя в следващото измерение, до което ще летим. Няма как да излезе срещу моя отбор с твоя тим. Раден съм за теб, анонимен съм, ако ти дължа пари. Званиш ми рано сутринта, не вдигам кух, много ми се спи. Ей! Някой ми вика, брат, ти си кът дизаста. А всички, които ме обича, знаят, че съм майка фон маста. Ей! Онлайн гангстери и техния убийствен рап. Виждат ме да се задавам, чипау, давам им скриншот. Можеш да ми викаш рап, оптимист, терорист, лирисист. Мога да те вкарам в моя бъкет лист.